Две пушки и боеприпас са намерени и иззети от частен дом в Нови пазар, съобщиха от полицията в Шумен. Проверката в имот, обитаван от 65-годишен местен жител, била извършена след получен сигнал, че мъжът държи оръжия без разрешителни. Около 14 часа и 50 минути вчера след претърсване са намерени и иззети две пушки, неустановена марка и модел, и боеприпас 7,62 мм. По случая е образувано досъдебно производство.